Започваме отново. Да видим колко хора са от вчера останали и колко хора се вълнуват от партньорските връзки и отношения. Така, продължаваме с темата тези идеални отношения или разводи и скандали. Ще отговарям малко на ваши въпроси по отношение на темата мъж-жена и тяхната връзка. Темата е много хубава и на това никой не е обръщал внимание. Предполагам, не сте го чували, никой не ви е казвал. Защо? Защото много се занимават с това как трябва да изискваме от партньора, да пишеме какъв партньор искаме, да пишеме неговите качества, а, какви качества трябвало да има той, какви качества трябвало да имаме ние и така нататък. Но заедно с това, че жената трябва първо да се застане на нейното място и да започне да се грижи за себе си, на първо място за себе си, за да бъде уважавана жена, за да може и мъжа да я цени, и мъжа, който е до нея, да я уважава, под грижа за себе си. Не разбирайте а, да ходя само да се сресвам, да си слагам мигли, да си правя устни, да си обличам красиви рокли и така нататък. Не разбирайте тази грижа. Грижата на жената трябва да бъде тя да си изгради нейния характер. Тя да бъде в състояние да е отпусната, да е усмихната, да е лека в отношенията си. Защото мъжете харесват такива жени. На мъжете им е хубаво да бъдат с такива жени. Лека в смисъл такъв да бъде, да няма, да не изпитва гняв, завист. Да не е от жените, които мънка непрекъснато и е недоволна винаги от нещо. Тези жени, които имат приятно, леко поведение, те са усмихнати, имат чувство за хумор, имат самочувствие, на тях им е добре да контактуват с хора. Те ценят мъжете. Това да ценим мъжете започва от това колко ценим татко. Тоест, той е първият мъж в живота ни. Това съм го писала, казвала, говорила много пъти в групите си и в други ефири. Предполагам, че сте го чували. След това е да си бъде на своето място в тази партньорска връзка. Жената има 4 роли в семейството и тя трябва да ги изпълнява и 4-те да има възможност и време да им отделя необходимото внимание, тъй като ние сме едновременно и съпруги, и майки, и ходим и на работа и трябва да имаме време и за себе си. Но на първо място ролята е грижата за себе си. Освен, че жената трябва да уважава мъжа, партньора си, да се грижи за него, да се грижи не като майка му, а просто да се грижи като една а, зряла жена, т.е. да се съобразява с това какво той харесва, какво той обича, той също трябва да се съобразява с нея, да си доставят удоволствие. Ако в една връзка двамата партньори не могат да си доставят удоволствие, връзката става много скучна. Всеки започва да се занимава със себе си и не обръща внимание на другия партньор и така постепенно отношенията оплътняват. Сега ще говорим за ценните неща, така съм ги нарекла, ценни неща в кавички. Ще разберете защо в една връзка. Ако човек иска да има идеална връзка, първо ви казвам, че такива идеални връзки не съществуват. Всяка връзка има своите особености. Такава идеална връзка няма.
Ако някой иска да има такава идеална и перфектна връзка, аз съм сигурна, че на него много бързо ще му омръзне да има партньор до себе си. Защо? Защото във връзката всеки един от партньорите има съответно своите емоции, своите чувства и той носи от своето семейство това, което е научил оттам, това, което е виждал, така както неговите родители са се отнасяли един към друг. Той няма откъде да вземе друг пример на поведение или жената също няма откъде да вземе друг пример на поведение. И кои са ценните неща? Ще ви дам един много прост пример. Много от жените готвят, чистят, правят какво ли не вкъщи, въпреки това партньора им казва: ами не си почистила, не си сготвила, не си направила нещо добре. Това не е защото тя не е направила нещо добре, а той иска да й каже, че тя не е направила нещо ценно за него. Какво разбираме под нещо ценно за него? Например, жената може да готви най-различни ястия, но той, да речем, много обича определен вид супа, която мама е правила. Тоест, той свързва това усещане, как мама се е грижила за него и колко вкусна е била тази супа. И когато съпругата му сготви точно тази супа, в него има усещането, че тя прави нещо супер ценно за него. Наглед то е много просто, но за него е много ценно. Или партньора обича определен тип музика. И обикновено може да не им съвпадат мненията, в много случаи може да съвпадат, но понякога не съвпадат. Да речем, мъжа обича хард рок, а жената не обича тази музика. И тя непрекъснато, вместо да седне с него или някой път да му пусне музиката, която той обича, тя прави точно обратното. Този хард рок аз не мога да го понасям, не виждаш ли колко високо го пускаш и така нататък. А за него е много важно това, което той обича, съпругата му просто да му го достави. И това са толкова прости елементарни неща, но тези така наречени ценни неща укрепяват връзката в семейството. Защо? Защото всеки един от партньорите разбира, че другия прави нещо специално за него. И това нещо, което е специално за другия партньор, не е задължително да е нещо много трудно. Тоест, това са мънички прости неща, които ако човек ги предостави на другия партньор, той ще бъде безкрайно доволен. Има хора, които, например, след работа, много често има мъже, които обичат да си стоят вкъщи. Свършат работното време, прибират се и стоят вкъщи. За тях това е мястото, където те се чувстват спокойно. Да, обаче жената не е от тези, дето обича да си стои вкъщи и тя е, нали, тук-таме, в кухнята при съседите, излязла някъде, тръгнала да пие кафе и така нататък. Тя има друг нрав. Ако се научи тази жена да седне с съпруга си, докато той стои в къщи, да постои малко с него, за него това ще бъде достатъчно. Тоест, тя му е дала нещото, което за него е важно и ценно. И сега ще говорим откъде всъщност ние тези ценни неща се здобиваме с тях. Тъй като всеки идва от неговата родова система, какво е виждало момичето, какво прави майката. Майка и да речем, през цялото време е чистила, готвила, оправила къщата, всичко трябва да е наред, ходила е на работа и ние
Или започваме да правим като нашата майка, или започваме да правим точно обратното. Какво прави мъжа? Той започва да прави това, което е правил неговия баща, или ако на него не му е харесало, той започва да прави точно обратното на неговия баща. И какво се случва? Срещат се двама души и ако майката или бащата на девойката, с които тя е свикнала да живее, тя прави като майка си, а очаква нейния партньор да прави като нейния баща. А нейният партньор очаква обратното. Тоест, давам пример. Например, нейният баща много добре се е справил с всичко в къщи. Той е бил човек, който, както казва, златни ръце. Каквото и да пипне, всичко му се отдава, всичко прави добре в къщи. И тя очаква от нейния съпруг той да бъде същия. Да, обаче нейният съпруг не може да се справя с нещата. И тогава започва конфликта. Първо, партньорите трябва да видят кой сценарий и кой модел пренасят от отношенията с техните родители. Тоест, как се е държала мама, какво е правила мама и какво правя аз в къщи. Какво е правил татко и аз нужно ли е да изисквам от партньора си той да прави същото. Защото партньора ми не е нито мама, нито татко. Аз за него не съм нито мама, нито татко. Тоест, ние предварително можем да се уточним за тези ценни неща, които обичаме, така че да можем да си ги предоставяме един на друг. И много пъти партньорите се карат и дори изричат някакви думи, а те всъщност изобщо не искат да кажат това. Както ви казах, партньора казва, ти не чувстваш добре, не си сготвила или не си се справила, а той всъщност иска да каже нещо съвсем друго. Ти не си ми направила цял месец тази супичка, която аз много обичам. Но той не го казва директно, а, нали, казва нещо просто за да покаже, че той е недоволен от съпругата си. Но от какво точно е недоволен, обикновено е недоизказано. Това хората не си го казват, не го говорят. Много често се хвърлят такива приказки на вятъра, както се казва, и започваме, нали, всеки очаква от другия партньор да прави нещо за него, а всъщност не му казва какво иска да прави. Тук няма общо с тази книга, как се казваше, а, езика на, езика на общуването, мисля, че беше, ако не се лъжа. А, езика, на който разговарят партньорите. Един не обича да го прегръща, другия не обича, един не обича подаръци, другия не обича. Тук не е точно това. Това са дребните, мъничките неща, които а, един на друг тези партньори могат да си дават. Естествено, че реакцията на партньора, когато не му даваш нещо, което той харесва, е или да бъде сърдит, или да бъде недоволен, или да има вечно някакви претенции, било то към съпругата или към съпруга си, съответно. И тогава настъпват, както се нарича, тези малките конфликти, най-накрая се прерастват в големи конфликти, защото единия не е чул и не е разбрал какво иска другия,
не са си уточнили какво му харесва, кое за него е важно, кое за него е ценно, за да може наистина да имат разбирателство. Тези мънички ценни неща, за тях точно ние правиме упражнения в този клуб, защото ако погледнем отношенията ни по-детайлно, точно дребните неща, мъничките неща в живота ни започват да разрушават нашите отношения. И сега вие също може да си помислите как се държи вашата майка, ако сте жени, и съответно, ако сте мъже, как се държи вашия баща. Какво сте наследили от тях? Какво наследство имате от тях и същото ли го правите и в къщи? Пак казвам, тук не бъркайте с езиците на любовта. Езика на любовта е нещо друго. Да покажеш на другия по някакъв начин, че го обичаш. А тези малки ценни неща са да доставиш удоволствие на партньора си все едно. Ам, да му покажеш, че ти уважаваш неговите така наречени ценни неща в живота. Както съответно и той на тебе. И за това си помислете какво сте наследили момичетата от мама или какъв е бил вашия баща и си дайте сметка, очаквам ли аз моя съпруг да бъде като баща ми. Или ако не съм харесвала баща си, той трябва да бъде пълна противоположност. Тоест, ако татко е пиел, пушил, дигал скандали, аз ще се оженя за съпруг, който това не го прави. И още един така наречен закон на ценните неща. А, те трябва наистина да се изпълняват много лесно. Те да са много лесно изпълними. Тоест, от партньора да не се изисква някакъв а, особен труд или той да прави нещо супер особено за другия. Те трябва да са много просто и лесно изпълними. Може, например, партньора ви да харесва сутрин, като станете заедно да си пиете кафето. А пете езика на любовта са друг вид. Точно това обяснявам, че те са малко по-различни. Пете езика на любовта са какво обичам. Обичам да ме прегръщат, обичам да ме подаряват и така нататък. Тук говорим за други такива ценни неща за човека, които са много, много повече, отколкото тези пет езика на любовта, които са описани в книгата. Много често ние разсъждаваме с категориите на нашите родители. И затова правим безполезни неща за другия човек. Мислейки си, както една домакиня си казва, аз тук съм почистила, сготвила и така нататък, а мъжа изобщо не иска това от нея. Това за него не е толкова ценно да бъде почистена и изготвена къщата. По-ценно е, например, да излязат двамата на разходка или да карат колело, защото на него му е приятно да спортува вечер. И му е хубаво да излезе с
половинката си. Да, но половинката обикновено казва, аз сега имам да чистя, имам да готвя, мен не ме занимавай. И го пуска сам да излиза. Като нали, мъжа няма да й каже, знаеш ли, остави ги те всичките тенжери чини и тук престани, това не е важно за мен, качвай се тук на колелото и идва и той от деликатност може да си го спести това, нали, да не й го каже. И така жените се превръщат. Другото по-интересно нещо е, че те сами започват да се товарят с тази работа, дори не искат помощ от никой. И след това обаче, след като са свършили цялата работа, сядат там уморени и започват да обвиняват съпруга си. Като че ли той ги е накарал, нали, да грабнат прахосмокачката, да чистят, да мият, да трият всеки ден. Все едно, че той им е виновен за решението, което те са взели. Така че, мили дами, тук сте повече дами, не обвинявайте мъжете си, че стоите с парцала. Мъжа ви не е виновен за тази работа. Има даже доста мъже, които казват, бе, по-добре да платя на прислужница, нали, че ми омръзна вече едно и също да чувам. Колко много работиш къщи, нали, и очакваш аз да ти благодаря за това, което си направила като домакиня. Да, но мъжете не се сещат да благодарят за това, защото за тях, може би, това не са супер ценни неща. И оттам започват разправиите. Или що се отнася до интимните отношения, там също има специфика. Кое за един мъж е ценно, кое за една жена е ценно и така. Но а, следващото нещо е да обърнем внимание дали от коя позиция ние сме с съпруга си. От позицията на майка му, от позицията на детенцето му или сме равноправни с него. Или ние го отхвърляме, не го харесваме. След като не го харесваме него, не го одобряваме, това означава, че има нещо, което ни дразни и това нещо, което ни дразни в него, ние го носим в себе си. И преди да сме си уточнили и отношенията с родителите, да видим какво е положението с тях, как се отнасяме към тях, тогава е добре да пристъпим, и точно така съм е направила програмата, да пристъпим към партньорските отношения. Защото много често ние в партньора си виждаме човека, който трябва да ни даде всичко. И много, много пъти сме в тази позиция дай. Какво правят хората? Дай ми внимание, дай ми това, дай ми подаръци, давай ми любов, давай ми това, дай ми от това, давай ми пари, дай всичко. И тая позиция дай много често убива връзката. Така че можете да получавате различни оплаквания от партньорите си. Да обърнете внимание какво най-често ви казват. Това, което ви казват, т.е. те не искат точно това от вас. Те искат нещо друго, което вие не им давате. И то е сигурно по-елементарно от това, което вие се стараете да правите. Така че партньора трябва да му даваме такива ценни неща, докато най-накрая той или тя разберат, че ние сме ги чули. Много обича човек да бъде чут какво иска, да бъде разбран какво точно иска. И
който и каквито коментари да пише, това означава, че той нещо не е направил за партньора си и получава резултат от това, което не е направил. Сега искам да погледна какво сте писали. Каква е ситуацията при вас? Един вид се кърваме, живее с майка ми. Долу-горе понякога е така. Защото ние, без да искаме, сравняваме партньора и отношенията ни наистина с това, което сме виждали. Нали сте чували, че някой казва, аз никога няма да се разведа, защото моите родители бяха разведени и се оказва, че долу-горе на същите години се развежда с партньора си, както са направили родителите му. Но иначе казва никога, защото той не възприема техния развод. Той не може да го приеме и още не се е разбрал вътре в себе си. Укорява родителите си. Каква била причината една жена да върши всичко сама? Ами, каква е причината ли? Първо, жената е в тази детска позиция, която е някъде от към 3 до 5 годишна възраст. Аз сам. Не ми пречете, аз всичко мога да правя сама. Някъде там е застинала. Или после е видяла майка си какво прави. Доста са причините. Нали? Ако е видяла, че майка й върши всичко сама вкъщи, тя няма начин да действа по друг начин. За нея баща й е слаб мъж, той не може да се справя, той не може нищо да прави, както тя гледа на него през очите на мама. Колкото пъти мама е казала, баща ти е некадърен, баща ти не се справя, аз се справям по-добре, виж на, аз търча за всичко, ходя, работя, пазаря, готвя, гледам деца, обикновено жената така целият патос на това стихотворение, на тази ода го знае. Нали, от до. От А до Я започва да обяснява, нали, всичко, което тя е направила в къщи и очаква съответно да я ръкопляскат отсреща. И след като е омаловажила мъжа, след като не знае, не може да иска помощ от мъжа си и да каже, виж какво, аз съм по-слаба от тебе, аз се уморявам, ако, нали, може да ми помогнеш в това, да ми помогнеш в това. Но тя иска да е героиня. Като иска да е героиня, никой не може да я попречи. Нали ви казвам, виждала е мама героиня какво прави и тя следва нейния пример. Или е в тази позиция, която не ме закача и тя всичко сама мога да върша. Да, ако си живял само с мама, нямаш мъжкия пример. И когато нямаш този мъжки пример, не знаеш и какъв съпруг да си избереш. Много е трудно, когато няма мъжкия пример и трябва да, ако има друг баща или ако има дядо, обикновено, когато отсъства напълно бащата, не сте го виждали, не знаете кой е, много рано е заминал, мама не иска да ви вижда с него или той не иска да се среща с вас поради някаква причина. Вие следвате примерно примера на дядовците си или на някой много близък мъж, на приятелка, на семейство и така. Тогава не е лесно да имаш примера, да имаш модела на мъжа и в жената остава едно такова чувство, че тя винаги ще бъде изоставена от партньора. Просто това е вътрешен подсъзнателен страх, че партньора ще ме изостави. Аз винаги мога да остана сама. Такива жени са много неуверени във връзката си или са много ревниви. Нямат доверие на мъжете. Те съответно са слушали всичко това, което мама е казала за тях. Нали, обикновено при такива раздели жената обрисува мъжа в най-черни краски. Често е срещано и другото явление, нали? Но мъжа да обрисува жената. Каква е, що е?
но по-често е обратния вариант. Жените обичат да говорят за мъжете. Та така, по отношение на нашето място, а, първо трябва това да уточним и второ да внимаваме, да внимаваме как се отнасяме към партньора. Защото така както се отнасяме към него, така се отнасяме и към себе си много често. Оттам тръгва всичко. Т.е. ако вие на него му приготвяте сутрин кафе, закуска, правите някакъв жест да му покажете, че той е важен за вас, той съответно, нали, също прави жестове след това, за да ви го върне. Това е абсолютно нормално, абсолютно човешко да бъде така. Защото всеки във връзката, ако се стреми да я надгражда тази връзка, т.е. винаги да даде малко повече, отколкото а, другия партньор е дал, тогава връзката израства, расте. А когато спират да си дават, връзката отива в обратна посока. Там няма растеж, няма израстване в тази връзка. Или сега, както са модерни тези телефони, да, нали, мъжа нещо говори или жената нещо говори, а мъжа си е забил. Или съответно жената си е забила там главата в телефона, а той въобще не обича. И след това започва да й казва, да я обвинява в нещо, което изобщо не е свързано с телефона. А, Вместо да каже направо, нали, искам, не ми е приятно, когато сме заедно, ти да стоиш с телефона в ръка и да четеш нещо или да се занимаваш. По-ми е, нали, добре се чувствам, ако докато си вкъщи или поне един час, нали, да имаме комуникация без да има някой намесени в връзката ни, втори, трети, четвърти, звънени по телефона на приятелки, на родители и така нататък. Това са много такива важни моменти във връзката между партньорите. Или пък в семейството, ако е срещало насилие, съответно, а, навсякъде това насилие ще го провокира и най-вече от партньора. Даже има и случаи на насилие при интимна връзка. Дори и да са женени, това не е изключено. Защо? Защото ние откъде се учим на това? Да речем, задали ли сте си въпроса откъде ние се запознаваме с секса? Започваме или да го учим в детската си възраст и то не го учим правилно, защото в повечето случаи не го обясняват. Или имаме някакви ситуации, свързани с сексуалната си връзка, да речем, които са от миналото, т.е. нашия минал опит. Това също оттам можем да учим. И има няколко етапа, разбира се, на такива на сексуален живот при човека, но за това много рядко се говори. В повечето случаи секса дори остава на заден план в връзката. Защо? Дори и секса не могат да го поддържат хората във връзката си. Защо? Защото просто тази култура отсъства. Нямаме такава култура, не ползваме дори специалисти, ако се наложи в връзката ни и така.
нещата между двамата партньори постепенно охладняват. А всъщност те са заедно заради любовта и интимността. Три, три важни неща, Берт Хелингер беше казал, една връзка се крепи на три фундамента. На любов между партньорите, на качествен секс и на това да гледат в една посока, да имат планове в една посока. Това е здравата връзка с партньора и семейството, съответно, да се поддържа дълги години, да бъдат партньорите заедно като двойка. И отделно също говорим за тази тема за любовта и близостта между хората в този клуб 7-месечен в по-големи детайли. Всеки сам за себе си може да изследва къде е той и къде нещо прави неправилно. Т.е. къде неговите функции не са във вярната посока. В семейството винаги казваме, че 1+1 не е равно на 2, не е равно на 3, на 4, е равно на 11. Защо? Защото ние до такава степен трябва да развием нашата връзка и да я увеличим, че тя да изглежда все едно, че ние сме станали многократно по-широки, по-разширени от тази връзка и тя ни е дала много в живота, връзката с партньора, не само продължаване на рода, която е едната от функциите на това да създаваме партньорски връзки. Да продължаваме рода, но развитието във връзката е много по-важно. Защо? Защото без да има развитие във връзката, браковете или се развалят, или стават безинтересни, започват хората да живеят по един монотонен начин, без да има между тях никакви чувства, защото чувствата постепенно угасват тогава, когато двамата партньори спират да обръщат внимание ни един на друг. И оправдават се с това, като казват, ами, то ежедневието ни е такова. Това са оправдания. Ежедневието човек може да си го направи сам и да не е такова. Така. Моя мъж ме обвинява, че не му обръща внимание, но в същото време за него. Ами да, той да гледа телевизия му е по-интересно. Как да покаже? Че значи това за него е важно. Да седне да гледа новините. Когато за него това е важно, на вас нищо не ви струва да седнете 10 минути, да попитате какво интересно е видял, какво интересно е чул по телевизията и така. Ако за него това е важно. Ако е важно да чуе новините, ако е важно да гледа нещо по телевизията, било то спортно предаване или нещо, което на него му харесва. Но в повечето случаи не правим така. Ние правим точно обратното. Както и мъжа прави точно обратното. Просто това е типично за връзката. Защо? Защото имаме другия човек, все едно е някаква даденост за нас. Ние вече сме го покорили, дошъл е той там при нас, имали сме там някакви 20 години брак с този човек и може да си правим каквото си искаме. Обаче, от друга страна, всеки се оплаква, че неговата връзка не е хубава, че не му е интересно, че мъжа му се държи така или жена му се държи по този начин, но хората не си обръщат внимание. Ето за тези дребни неща става въпрос
които са супер ценни. И на него не му е приятно, нали, че вашето внимание е в телефона. Но ви не правите нищо, а му го връщате. Тоест, ти сега ще гледаш телевизия, аз пък ще си гледам в телефона. И така всеки ден всеки си гледа някакъв екран. И след това се питате, ами постепенно и бавно, защо въобще спряхме да си говорим даже. Това не го наричаме връзка, това го наричаме съжителство между двама души. Даже не и приятелско съжителство. При някой има приятелско съжителство такова, но при тези, които непрекъснато се обвиняват един друг или се търсят, както се казва, косурите, кой не е наред, какво не му е наред, там много бързо се стига до скандали и разправии. И затова вие, дами, ако изпълнявате наистина вашите функции на съпруга и партньорка, а, и се застанете на това място на съпруга и партньорка, мъжа ви никога няма да иска да не ви обръща внимание и да бъде безразличен към вас. И най-голямата грешка е това да кажем, ние вече сме живяли 20 години. Има и случаи. Ние сме живяли 20 години, но аз не го обичам. Това ми е най-любимия случай на мене. Мога да ви кажа защо. Аз мога да ви дам отличен опит, пример. Нали? Това е лично преживяване. Живееме с някой година, 2, 3, 5, 10, 15. Осъзнаваме, че вече няма нищо. Нали, нищо не е останало, освен едни разправи и скандали за най-дребните неща, но продължаваш да стоиш. Защо? Защото имаш някаква изгода да бъдеш с този човек. И изгодата е толкова по-силна от всичко останало, че ти просто пренебрегваш себе си. В този случай казвам аз, заставаш пред огледалото и плюеш на себе си. Има и много такива случаи, в които жената не вижда нейната ценност, но прави нещо там. Стои заради децата, заради родителите, заради приятелите, заради работа, заради... Може да изреди един огромен списък защо стои там. Но нито едно нещо няма да ви каже защо ще направи крачка да тръгне и да каже аз не искам да живея повече така. Защото това не е еднократно нали, да си в такива отношения, ти си години наред в такива отношения. Тоест, това ти става начин на живот. И след това обвиняваш партньора, защо аз стоя още в тази връзка. Той не е виновен. За себе си той си е много добре. Явно на него му е добре тази връзка. Му харесва. Така че това означава, че двамата души имат много различни цели в този живот. Ако има такова голямо разминаване и ако се появят вече сериозни здравословни проблеми, когато човек не си е обърнал внимание или една жена на време, знаете, че женските полови болести са свързани с партньорството. И ако примерно след година ситуацията не се променя, човек трябва да се даде сметка къде е, какво прави, защо го прави и да потърси и помощ. Или ако има насилие. В другите случаи винаги брака може да се спаси по някакъв начин, ако между двамата души са останали чувства, е останало уважение, останали са а, такива не си безразличен към този човек. Нали, силната любов, тя отминава. Това е а, розово-бомбонения период, който
Не трае цял живот, естествено, но ние не обръщаме внимание на това. Ние си мислим, че живота ни е подарък такъв, който ще живеем тук вечно и не си даваме сметка, защото партньорските отношения са един много дълъг период от живота ни. Доста по-дълъг, отколкото е периода, в който живеем сами. Понякога жените казват, на мен не ми трябва мъж. А, Бъдете сигурни, че на тази жена не й трябва точно такъв мъж, а не, че не й трябва мъж. Тоест, ние, като казваме, че не ни трябва и мъжете са такива, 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 ние отричаме целият този егрегор на мъжете. Всички мъже, за всички общо говорим, което не е добре. И системата тогава, нашата, ни отмества от този егрегор на мъжете. Тоест, ние отричаме тази цялата система на мъжа. И уточнете защо го правите. Най-често това е проблем с бащата. Отричането на другата половинка от населението на Земята. Много жени казват, това не ми трябва, той не ми трябва, онова не ми трябва и в крайна сметка се озовават сами и след това се питат, нали, къде са партньорите? Най-чести раби. То няма мъже. Не, мъже има. Трябва да ви кажа, че има достатъчно мъже. Тоест, когато ние наистина изравним двете енергии, мъжката, женската в себе си, т.е. и татко и мама присъстват в нас, тогава много лесно се появява този качествен партньор, при който също има този баланс. Но ако вие го нямате този баланс, естествено, че ще попаднете на такъв партньор или такава партньорка, която също не е уравновесена. Това е нормално. Какво значи неуравновесена? Не, тя или той не се е разбрал с родителите си. Ага, да видим. Имате ли въпроси? Така че когато усетим някъде, че имаме някакво затруднение в живота, да знаем, че някъде ние в тая система сме сбъркали нещо. Нещо не е наред. Това, че примерно не знаете инструкцията, примерно казано, хипотетично, не знаете инструкцията как да включите някакъв електрически уред, не значи, че този уред не работи. Просто нямаме знанието, нямаме инструкцията как да го направим. И ако нещо при нас не се получава, проблема не е в партньора. Абсолютно не е в партньора. Проблема е там как ние се отнасяме към този партньор. Защото той ни той ни е нашия, все едно, считайте, че това е вашия ангел,
който се появява и ви казва: ето така, тук ти не се държиш добре. Затова говорим за тези малки неща. Ако партньора ви обича сутрин, например, да го изпращате с целувка, а вие никога не го правите, той няма да дойде и да ви каже, нали, целувай ме всяка сутрин за довиждане. Мъжете обикновено не споделят такива неща, жените по-може да кажат, но мъжете обикновено са по-обрани. Какво означава да сме се разбрали с майка си и с баща си? Това означава вие да нямате никакви претенции към тези родители и да сте си на мястото на тяхно дете. Нито съжаление, нито претенции, нито а, нали, родителите ми са някакви слаби, те са хора, които нищо не разбират, а, техните отношения не бяха добри, те помежду си това и това не правеха, пък аз исках да правят. Мама беше такава, татко беше такъв. Докато във вас стоят тези чувства, т.е. какво значи това? Това означава на 100% да приемем двамата си родители, такива каквито са. Понякога си мислим, че се е случило това и изведнъж, нали, избива, ама помня как татко се държеше така, помня какво ми каза мама. Мама правеше така и така, той и татко беше така. Нали? Нещо, което се не ви харесва, това означава, че вие не сте си на място. Когато се застанем на това място на деца, не ходим по другите места, ние спираме въобще да имаме каквито и да е претенции, оставяме родителите ни да се живеят техния живот, а ние се живеем нашия живот. Това означава да се разделим, да сме сепарирани като едни големи хора, които знаят какво отношение да имат и как да, как да чувстват нещата, м, как да се отнасят към тях. Това е целта на системата, в която се намираме. Това е само една част от системите, в които живеем. Ви казах, мама. След това е партньора, имаме системата с децата, с нашата работа, с бизнеса, с парите ни, с реализацията ни, с нас самите. Така че е хубаво да спазваме тези правила, да не сме високомерни, да не се държим като по-големи от нашите партньори. Какво означава високомерни? Ние да започнем да ги учим как да живеят те. Те много добре знаят, щом са навършили 18 години. Ние не сме с тях, за да ги възпитаваме. Да, Валентина, не се дразним въобще на това, което са те. Тогава, когато виждате родителите си, дори да ги няма, не изпитвайте дразнения. Какви са, що са, как са. Или някакви спомени да ви изплуват, как са се държали с мен, какво са ми позволили, какво не са ми позволили. Обичали са повече брат ми, сестра ми, не са ми обръщали внимание, не достатъчно са ми дали, разпределили са имуществото не както трябва и така нататък. Всичко това са все претенции към тях. Имате ли въпроси? Да, тук има един въпрос. Като вляза във връзка, нали уж със желание влизам и като видя, че нещата са сериозни, изпитвам непоносимост в партньора. Когато има такъв случай, това означава, че вие се страхувате от връзката. Вие се страхувате
влизате в близък контакт с някой. Буквално страхувате се да обичате. За вас любовта е нещо опасно. И партньора, ако е нещо опасно и имате лош опит с мъжете, връзката няма как да ви се отдаде. Ако партньора не дразни с определено поведение, първо вижте с какво поведение е точно. Уточнете за себе си с какво поведение ви дразни този партньор. Какво прави той, че ви дразни. И след това го потърсете в себе си. Вие държите ли се по този начин с някой, а може и със себе си да се да отнасяте така. Не е задължително да е с друг човек. И чак тогава предприемете разговор с него. Като минем първия месец, който е основата на най-важните теми, отработим, означава, че голяма част от нас ще балансираме. Да, голяма част ще балансираме, но ние ви казах, че не сме само в една система. Тоест, а, ако работим с родителите си, ние не сме откъснати от другите системи. Там също има определени правила. Има инструкция за поведение. И след което ясно може да видим, да. Тогава научавате се просто да виждате как работи системата и къде нарушавате някакво правило и много бързо се поправяте. Тоест, много бързо си заставате на мястото, а ние да не знае, аз не знам какво да правя, случват ми се едни и същи неща, обаче аз не знам какво да правя. Защото ако някой дълбок проблем, нали, сте отишли, примерно, отработвате го с констелация, той има движение само в тази посока. Но след това човек не знае какво да прави. Не знае, например, че с този партньор аз трябва да обърна внимание къде се намирам и как не бива да се държа с него. Какво не бива да правя, за да не се местя аз от това место на партньор. Защо партньорската връзка каква е? Ние едновременно влизаме във връзка с партньорите си. Едновременно. Връзката е едновременна. Двамата партньори едновременно създават връзка. Докато с родителите ние не създаваме едновременно. Така. Те се събират и след това ние, нали, мама ни износва, там има съвсем други движения. Или пък като отидете на работа някъде, вие отивате в една система, която вече е готова. Тоест, вие не създавате бизнес собствен едновременно с някой, а отивате някъде да работите. Там също има правила на поведение. Има инструкция как, какво да правя там. Или с останалите системи, с парите също. Много хора, аз това наблюдавам, че ние сме изключително финансово неграмотни хора. Ние си се ръководим по тези принципи, които сме се научили от родителите. Отиваш на работа, дават ти заплата, вземаш някакви пари. Или правиш бизнес, получаваш пари. Какво се прави с тези пари? Какво е моето отношение към тях? Как аз да се отнасям? Как нали, какво да заделям? Какво да наблюдавам с тия пари, които ги получавам? Защото те всъщност са моето време, моят труд и моята енергия. Те са времето, което ние даваме на другите хора. Как се отнасям аз с това, с времето си? Така че не са така на повърхността нещата. Както, нали, прочетох една книга, там пише еди си какво. Прочиташе, но даже и от книгата човек не практикува това, което е прочел. Или от много курсове ходи, нищо не практикува. Нищо не прави.
и иска някаква промяна. Аз затова съм направила всяка система един месец. 30 дни практика. Ако някой не е съгласен, да не се включва въобще. Аз даже на предварително интервю ще ви питам, готови ли сте да работите? Готови ли сте за тази промяна или си мислите, че аз ще ви дърпам и ще ви тегля на гърба си? Не. Аз ще ви дам като информация всичко, което знам, систематизирано, готово, направено и от вас зависи какво правите. Не зависи от мен. Трябва ли да се чувствам виновна, че не живея така, както искат родителите ми? Валентина, решили сте да продадете някакво наследство, което би трябвало да ви е приписано на ваше име. Ако е приписано на ваше име, то вече принадлежи на вас. Тоест, това е наследство, което е получено чрез баща ви. Той идва от баба ви, баща ви, получавате го ви. Тоест, баща ви е решил да ви го остави това наследство. Ако е решил да ви го остави това наследство, вие се разпореждате какво ще правите с него. Но ако не е решил да ви го остави, то не е на ваше име, не е приписано, вие нямате право над него, баща ви е този, който се разпорежда с наследството. Това мога да ви отговоря за наследствата. Да, Теодора, благодаря ти. Абсолютно готова. Каква е подходящата възрастова разлика между партньорите? Не знам, има ли такава подходяща? Може мъжът да е по-млад от жената, разбира се, че може. Дали сега да не е 20 годишна, но тя да е на 60, все пак. Там вече има някакъв проблем. Ам, Но може да е малко по-млад от нея, няма никакъв проблем да има такава възрастова разлика. Просто да не е 5-10, да речем до 5 години, 10, някак си се възприема, но по-нататък вече а, не знам доколко един или другия партньор е склонен да живее с такава голяма възрастова разлика. Но, както казвам аз, всяка лудост има. Така че, ако му е хубаво на човек, мгм. Щом е ваш имот, се разпореждате вие, ако вече е приписан на ваше име. Защо е нужно да питате баща си? Задайте си въпроса, защо трябва да питам баща ми. Аз малко дете ли съм? Или съм възрастен човек, който разполагат. Баща ви ви показва, че още не сте дорасла. Щом ви се кара, как сте се разпределила, какво правите с имуществото си. Иначе въобще няма да ви се меси в работата. В момента обгрижвам майка ми и получавам за това заплата. Апартамента има нужда от ремонт. Правилно ли е да искам да делим разходите за ремонт? Разбира се, че щом живеете в една къща. Какво значи правилно ли е? Щом обгрижвате мама, значи мама е болна и получавате заради нея. Значи вие тази пенсия взимате да бъдете
Все едно да сте и асистент. И може да прецените, ако прецените, че апартамента има нужда от ремонт, го правете. Да, няма кой да дойде да ви каже. Когато не ви виждат като пораснали, значи не сте пораснали. Значи още сте в позиция, в детска позиция. И от тая детска позиция искате нещо да ви се случва в живота. От детска позиция не може да се печелят пари, от детска позиция не се създават отношения с партньор, от детска позиция и с децата си не може да се разберете. Весела, не мога да разрешавам на кого дават пари за ремонт и на кого не дават пари за ремонт. Говорим за партньорски отношения. Вие ми задавате хора въпроси, колко пари за какъв ремонт давали и как да ги разпределя. Това просто седнете и си уточнете за кого дават, защо ще го правят този ремонт. Вие сте голям човек. Жилището е ваше. Темата тук е партньорски отношения. Ние кой какви пари дава, защо ги дава и как да обгрижвам мама. И да правя ли ремонт. Внимавайте във въпросите, бе, хора, които ми задавате. Въобще какви въпроси задавате в живота си, внимавайте. Едно време бях чела една книга и страшно много ми хареса тази книга. Защо? Защото в нея тя беше такава учебник, но на някакъв много добър психолог. Не мога да се сетя вече, на който казва, по начина по който задавате въпроси, веднага мога да разбера какъв човек сте. Разбирате ли? Темата е друга. Ако имате в партньорството нещо да питате, заповядайте, питайте. Тази вечер говорим за това. Снощи беше темата за аз и моите родители. Има ли въпросчета? Ще ми отбележи ли някой с плюс? Има ли интерес към тази програма или не? Запомнете за тези ценни неща за партньора. Просто го практикувайте и ще видите как ще ви се отрази това на връзката. След развод може ли да изгради стабилно отношение, ако не иска съжителство, тъй като име и иска децата да живеят с друг мъж? Мога да го разбера това. Децата ви не искат да живеете с друг мъж. Сега, мили дами, а, ако вие се страхувате какво ще ви кажат децата ви за вашия живот, абсолютно, тотално не сте си на мястото. Ако има някой, който е разведен и се страхува какво ще кажат неговите деца за неговото решение. Значи, вие не сте си на място на майка, не може да обясните на децата си, нали, че това е ваша тема, че вие решавате с кого ще живеете и с кого няма да живеете. Това означава, че изобщо давате обяснения на децата си. Представете си колко време сте давали обяснения на съпруга си. Позицията ви не е на майка. Ралица. Казвам ви го в прав текст. Ако искате да живеете с друг мъж и да се легитимирате връзката и да обясните на света, вижте какво аз съм голям човек и преценявам с кого да живея, как има правило как да обясните на децата си и дали въобще сте си разрешили отношенията с бившия партньор, също е важно. Как сте ги разрешили тези отношения? За да се страхувате, значи вие нямате добре разрешени отношения с бившия партньор.
Васи от неговия страх, най-вероятно. Права ли съм? А каква е ще е ангажираността на обучението? Сега, Бояна, който се интересува, да ми пише плюсче, каква ще бъде ангажираността? Значи, имаме два записа. Това, което ще ви го кажа, е на запис. Всичките задачи са обяснени на запис. Веднъж в седмицата имаме среща. Едната ще бъде с въпроси. Може би ще има една допълнителна среща за целия месец. Т.е. най-малко 4 срещи имаме. Като срещите ще уточня деня, в който ще бъдат. Те ще бъдат пак вечер, някъде от пак 7 часа или 7:30. Лятно време е, даже може и малко по-късно да ги направя като час. Т.е. максимума на срещите ще бъде 5, не повече. Останалото ще бъде домашня работа с указания точно какво пишете, как пишете и ще има група, където вие ще можете да се задавате въпроси. Аз там и гласово ще ви отговарям, ако нещо не ви е ясно и сте направили. Така че нали, непрекъснато ще има, ако нещо на някой не му е ясно, непрекъснато ще имате достъп до това да ви се отговори на въпроса, който сте задали. И това, което не ви е ясно. Да, така. Редно ли е да се делят разходите в партньорските отношения? Бистра. Сега, по отношение на финансите в семейството, обикновено партньорите се разбират, но е хубаво да има общи пари. Тоест, двамата партньори да имат някакви общи пари и всеки да си има по-отделно неговите пари. Това е най-добрият начин, по който всеки един от партньорите се чувства добре. Тоест тогава няма зависимост. Жената няма зависимост от мъжа и съответно, нали, той, ако се случи да получава по-малко в живота, се случва всичко и няма такова правило. Вижте сега, мъжа само ще работи, а пък аз ще лежа, ще стоя, пък той трябва да изкарва парите в къщи. Да, мъжът е този, който има самочувствие и би трябвало да носи повече средства от жената. Но винаги има обрати в живота ни. Затова е добре двамата партньори да се разбират. И е хубаво да има едни общи пари. Защо? Защото ако вие имате деца, имате общи разходи или да се разберете, ти поемаш този разход, аз поемам това. За децата разходите как ще бъдат? Това е въпрос на оговорка. 50/50. А, също е хубаво, но е хубаво и всеки да си има неговите лични пари. Ако работят и двамата, е много добре всеки да има някакви лични пари. Не може така да отмина времето, нали, сега парите ще стоят там в джоба на мъжа, той ще дава по 5 лева на жената, нали, тя не му е нито рубиня, нито слугиня, нито тя му е равноправна партньорка. За да има едно добро семейство да съществува, както са влезли във връзката партньорите, така трябва да бъде през цялото време. Щом едновременно са влезли в тази връзка, значи при тях има едновременно партньорство. Равноправни са двамата. Единият цени, другия и го уважава, другия също в тази партньорска връзка. Иначе няма как тя да съществува. Надежда, причината за привличане на неподходящи партньори не е една. Причините са много. Не е една причина. Така, сега аз отново ще ви сложа линк. Ако някой иска само да капарира, т.е. да остави капаро 100 лева, след това ще ви обясня какво правиме от там нататък. Т.е. аз на 10 ще ви пусна първото видео и първите задачи, които ще имате да правите. Имате достатъчно време, ще ви обясня и 30 дни как се работи. Т.е. всеки ден вие ще се наблюдавате и ще имате някаква ангажираност със себе си.
Който желая да се запише, ще се радвам да се видим и да бъдем заедно. Според мен е добре, разбира се, тези 7 месеца човек да се ангажира с това и да си отдели достатъчно много време, ако иска наистина да има качествен резултат. Но ако иска, може месец по месец да плаща или пък няма да му излезе по-рентабилно, но ако само някой от всичките страни там, всичките тези 7 страни, които ние разглеждаме от нашия живот, може да се включи в тази, която той мисли, че му куца. Макар, че аз съм за всичките, защото когато работиш съвкупно, тогава във всяка една област ти получаваш своите дивиденти, така да се каже, своите резултати от работата. И резултатите ги усещате много бързо, защото когато се запишете след 10-то число, аз ще ви изпратя банкова сметка, за да платите, защото в момента е написана по-високата цена. Колегата ми, т.е. момчето, което се справя с сайта в момента е в отпуска и не искам да го ангажирам да променя нещо, така че аз ще ви изпратя допълнително сметка. Но това ще стане след като се запишете. Няма страшно. Да, често се случва да се коригират една-две области, но за сега само капарото внесете, след това като се събереме вече, аз ще обявя, ще ви пусна в групата, ще пусна всичко, ще ви обявя, ще направя едно аудио. Най-вероятно групата ще бъде в Телеграм, защото там има възможност всеки месец да вкарвам цялата информация по папки, а в другите платформи не мога да работя така. И за това там ще бъде, на всички ще ви е лесно, ще си има папки, ще имате въпроси, отговори, програма има направена всеки месец, в кои дати се виждаме, какво ще правим на тези дати, всичко, което ви интересува, ще бъде направено, така че да е удобно на всички. Всеки ден няма да имате тази ангажираност нещо да учите, нали? Но е хубаво един-два пъти. Видеята ще бъдат не толкова дълги, кратки, точни, какво имам да правя, как имам да го правя, какво имам да наблюдавам в ежедневието си по съответната тема. Когато започнем с родителите, работим с родителите. Ако има нужда от допълнителни видеа, или аудио, което аз трябва да ви пусна, ще ви бъде пуснато. Ще видя на къде и как върви групата, за да може да всички да са в купон, нали, в една енергия, когато се работи, нещата се случват още по-добре. Защото вие също имате възможност да комуникирате помежду си. Ще има отделно въпроси, отговори и така ще бъде оформено, така че да е удобно на всеки в папките там, в които влезе, да пише какво му е нужно, не е разбрал, какво е разбрал и така. Затова имам ангажимента аз. Благодаря ви за срещата. Благодаря на всички, които бяхме толкова дни заедно, 3 дни. За тези, които за първи път ме виждат, вярвам, че това е било също полезно за тях. Това са нещата от нашия живот. Не е нещо извънземно, не е нещо, което ние не го живеем всеки ден. Така че ще се радвам да сме в контакт и по-нататък. Ако някой не е в тази група Viber, където по-често пиша и може би тя в последствие ще остане единствената сигурно група, защото съкръщавам всичко останало като групи.
Вероятно ще бъде само тя. Ще я контактуваме само там. Хубава вечер на всички. Благодаря ви още веднъж за отделеното време.